Здравейте, приятели! Оная вечер събрахме малко лозови листа и реших да си направя лозови сърмички, постни. Те, естествено, бавно стават, обаче, какво да направим? Ядат ми се. Затова почваме без да губим време. Лозовите листа съм ги измил едно по едно и трябва леко да ги бланшираме. Това са истински листа. Те не са от буркан, не са мариновани, затова са малко твърдички, виждате. И когато се завива, е хубаво да са леко минали през врява вода. Водата е врява и ги слагам за малко. Даже всички ще ги сложа наведнъж. Ето ги. Топвам ги. И лекичко, е така, врялата вода да ги попари. Така ще омекнат и после много лесно ще завием лозовите сърмички. Става чудесно, но наистина тая рецепта е от рецептите, които отнемат време. Време и нерви трябва да имаш да завиваш. Така. И са, не знам, може би няколко часа ще ви отнеме, ако сам човек, нали, са мъчи да го направи. Специално завиването отнема време, защото моите листа са малки. От свежи листенца, млади, току-що вече станали. И просто са повече листата и сърмичките стават малки. Така. За пълнежа, една чаша ориз, хубаво измит пак, него също ще запържим, една глава лук, който нарязваме по възможност на дребно, ми то повечето манджи, той са. Ево, лук, моркови, някой ще каже едно и също. Еми, така е, тъс рецепта е пак така подобна с ориз. Сега, чакай, тук ще го сложа и нещо. И изсипвам лука. Когато има организация, горе-долу става бързо. Но общо взето този тип рецепти стават бавно. И то зато и някои хора си купуват готово. Има. Лозови сърми готови има, виждал съм. Обаче аз ми се струва, че човек е хубаво сам да си ги приготви. Хем си знае как да си ги направи по негов вкус. И така, който няма време, отива и купува. Виждал съм, има, казвам, може да си закупите. Но домашно приготвеното все пак не може да се равни с купешката храна. Така, не че е лошо. Хубаво е, ама все пак и цената вече. Така. И какво ще сложим още? А, ориза забравих. Ориза пак го слагаме и го измиваме добре. Нещо те с оризи последно време, мия ги, запържвам ги, какъв сорт са, какво е, не знам. Не стават хубаво така да са, консистенцията да е леко ронлива. От вида на ориза зависи. Не знам, купих един, не ми хареса, купих втори, не той, което. Трябва да следя и когато намеря хубава марка, да пробвам и да се купя веднага 4-5 кг, за да имам. Не знам защо, какви сортови се отглеждат. Така, за плънката после ще сложим джоджен и копър. Само че копъра ми е замразен. Не е свеж, обаче той пак става хубав. Сега отивам вънка да запържа ориза. Така. Тук вече няма да запържваме в олио, тиган да кажа, с олио ще запържим, в тенджерката, в която ще сварим ориза, в нея ще запържим. Така, първо слагаме лука. Тук има една малка тънкост. Сега аз пропуснах да кажа, че в рецептата ще сложим и малко кълцано домати от консерва. Накрая ще подправим с джоджена и копъра. Нека ориза да се изпържи, да си поеме водата и тогава. Така. Сега запържваме леко. Така. И сега, когато малко се позапържи, ще сложа и домати.
как се е справила на времето баба ми да е готвила за 10-11 човека, понякога сме се събирали. Значи много работа. Аз не се като стара я помня, тя станала и почнала да готви. Просто верно, че и по-рано си лягаха старите хора на времето, обаче много труд, много труд. Така, тук вече слагаме и доматито. Почна се запържва, ето и се помира него. Така. Е, сега, когато летния сезон има свежи доматите, естествено ще направим и със свежи домати, но сега неща с оранжерийни. Така. Ето виждате нещата. Вече идват така добре. По този начин се получава един много хубав вкус. Да, то може сами да се направят и с сирени също стават. И с кайма може да се сложи, но като цяло лозовите сърми, като цяло, поне ние така ги правим без кайма. Но може да се направи и с кайма. Така, вече слагаме ориза. Ето го. Аз го минах няколко води, виждате, избистри се, дано да ми се получи това, което желая. Казах ви нещо последно време, оризите не ми се получават много добре. Така. Ей, така, поизчистваме малко, колкото може. Сега до едно зрънце няма какво толкова. Нали? И започваме да запържваме ориза. Казах, когато той почне да става до готовност, тогава ще се подправим с другите подправки. Така, бърка се постоянно, защото виждате малко позалепва. Ето, така. След като сме готови с запържването, трябва да сложим и водата. Не е нужно чак толкова много да го запичаме този ориз. Казвам ви, като се измие хубаво, като мине през олио от пресогане, трябва да се получи добре. Той си смени цвета вече. Не знам дали се вижда добре. Така. И вече. Пак зависи кой как го харесва. Някои хора го поприпържват малко повече. Когато се изтърве, пак става леко жълтей. Може би няколко минути е достатъчно. И сипвам 2 чаши вода. Трябва да е почти до готовно сварен, защото тези сърми, знаете, те не са като лозовите. Затова 2 чаши и малко даже е идеално. И сега го оставяме да си къкри, докато обере водата. И когато вече почти стане готово, ще сложа и подправките. Ето така. Ето тук ще сготвим сърмите. Ориза, както ви казах, е на сирен огън в началото, но когато заври, веднага го намалете, за да не залепне и да загори. Тогава ще се обърка цялата работа. Докато там ориза се готви, ние ще извадим бланшираните листа. Айде сега да видим каква разлика дават в цвета. Ето, вижте, скъпи приятели. Бланшираните листа са с много по-различен тютюнев цвят. Ето, свежите. Така, аз тези нарочно не съм ги бланширал, защото ще ги наредя отдолу, на самата тенджера отдолу ще сложа, за да не залепват, защото понякога стават такива неприятности. Виждал съм, нали, баба ми така слагаше по-малките, скъсаните листа, дефектните, подреждаше отдолу. Както виждате, ние си набрахме много малки листа и тези малките ще използвам за тази цел. Просто, може да забележите едно клонче. Това е природата, приятели. Това, от това ще стане един хубав грозд. Чудно сладко грозди. Но сега ще го сложим тук отдолу за подложка. Така, след като сме направили това нещо, те листа може и да ги изядете, ама като цяло те се остават и се хвърлят. Така, ето отдолу съм вече застлал цялото дъно и
ще извадя бланшираните листа. Може да се направи тая рецепта, ви казах, и с листа от буркан. Даже съм чувал някои замразявали. Не мога да знам дали се получава добре. Не съм ползвал, явно се получава. Ето ви нашите листа. Врат. Изсеждаме ги и ги слагаме малко да поистинат, докато ориза се приготви. И когато ориза е готов, ще започнем да завиваме сърмичките. Така. Тука малко така. Виждате колко хубаво се получиха. Завиването на сърмите също има чалъм. Завиват се по този начин. Гладкото да остане отгоре. И обратно да го направите, не е проблем, но визуално, нали? Опа. Визуално е по-добре по този начин. Завива се от центъра към върха на листото. Да видим ориза. Ето виждате, на силен огън малко ги оставих. Почна да залепва леко. Добре, че на време станах така. И сега слагаме копъра. Казах ви, той е замразен, но също е много хубав. Така. Дори и да залепне малко, не е проблем. Въпросът е да се внимава да не загори. Затова набавен огън е най-добре. И сега джоджена. Само, че моят джоджен е малко по-едър. Затова ще направим следната хватка. Притриваме го лекичко. И го сипваме и него. Получава се една много хубава комбинация от вкусове, която после ще изненада вашето непце. Сега дойде време да сложим черния пипер и солта. Ето виждате, вече почти е готово. Аз му капнах малко водичка още, защото ми се видя малко. Казах ви, аз го правя почти до готовност. И сега слагам солта. Една лъжичка сол, мисля, че е достатъчна. Всеки солта преценява сам за себе си. И черно пиперче. Така, готово. Забъркваме ориза и пак го оставаме на слабо още няколко минути и влизаме вътре да си приготвим листата, подготовката. Все пак трябва всичко да върви в комплект. И едното, и другото. Затваряме с капака и изчакваме няколко минути да се надуе ориза. Ето вижте, скъпи приятели, ориза пое и обаче сега е врял. Трябва да оставим малко да изчакаме и тогава ще започнем да завиваме сърмичките. Аз даже си подготвих листенцата, ето ги. Слагам си ги така и просто малко ще изчакаме да изтине плънката. Вече поистина и започвам да ги завивам. Трудна работа, бавна, но това е. Когато искате да направите нещо вкусно, е така се получава малко, излиза някой път, зато и върху дъскичка да стане по... Става така една сърмичка, една хапка. И ги подреждаме, и тук после ще ги наредя. И в това, и в тенджерата. Да се опитам още една. Трябва, значи, понеже са малко листата, да се слагат по-малко плънка. Ориз, то как се води, дали е плънка, всъщност не знам. Но с малки листа така става, финна работа. Е, така ще бъде. Хапка, сърмичка, хапка. Виждате колко хубаво. Малки сърмички се получават. И... Аз предлагам да си почина малко, да напреднем със сърмите и да дадем готовия резултат. Вижте, скъпи приятели, какво става със сърмичките. До последното листо ги изхъбихме. Честно да ви кажа, голяма мъка беше. Много бавно и трудно стават тези сърмички с тези малки листенца. Сбърках, обаче какво да се прави, нямаше вече накъде и... Хич да не, един час съм правил сърмички, имах даже и помощ от страни, но както и да е, работа вече е свършена,
И понеже ако като мен забравите да сложите една-две супени лъжици олио, не е проблем да налейте малко олио и сега. Така и слагаме водичката. Ето. И вече около половин час като завърт. Еми дай, сипваме всичката и това е. Бях замислял да правя и сос, обаче често нямам сили. Затова ще ги направим така с кисело мляко, с малко чесънче и копърче. Както знаете, се правят и на тиквичките, на пържени, на печени тиквички. Това беше от мен. Останете със здраве. И ако решите да правите такава рецепта, имайте търпение и си купете малко по-големи лозови листи, защото тук наистина може да ви се изпилят нервите, честно казано. Сега ще ги сварим и ако можем да покажем и крайния резултат, ще бъде голяма работа. Значи толкова с рецепти направих, обаче толкова зор не бях виждал с тези сърми. Чао! Сърмичките трябва да са сварени вече. Аз забравих да ви кажа, че е хубаво да се сложи една чиния отгоре. Ето така. И сега трябва да мога да я извадя. Ето тук ще я сложете. Виждате каква игра беше. Значи трудна работа, ама пък вкусна. Ей, такива малки сърмички. Опа, мажи малко. Те, защото много нежни листенцата. Трябва да се внимава. Само, че как... Много искам да си хапна едничка, обаче врат. Чакай да си ги сервираме и тука. Видяха ли са хубаво как сме ги подредили, как сме ги направили? А как хубаво хаят, скъпи приятели. Малко млечице, малко чесънче с копърче стават идеално. Има един сос, ама няма възможност да го правя, да ви го покажа. Хубаво става и той. С брашанце, с този сос от сърмичките. Но нищо, някой път ще направя специално соса. Ето, той стана като във френските ресторанти. Гурме. Сервират. Ех, че хубаво ги подредих. А, едно, две, три. Чакай така. Оп. И така. Така. И сега дойде момента да видим дали съм ги направил хубави. Само, че той уриза като цяло. О, лесно се скъса, бе. Добре. Да не се изгоря. Е, така малко ще направя. Надявам се да са много вкусни. Много са хубави. И листата са дъвчат хубаво. Не са жилави. Аз ви казах, младички са. Обаче са сосец. С сосец, с малко хлебче отстрани. Така топвате, хапвате, сърмичка, хапка. Може и чесънче да си вземете. Идеално става. Не ми остава нищо друго, освен да ви благодаря, че бяхте с мен и да се абонирате за канала, да лайкнете и да цъкнете на камбанката. Това е от мен. Пожелавам ви приятна вечер и добър апетит. И ако решите да направите с розови сърми с малки листа, лека работа. Само това мога да ви кажа. Чао!